на група доброволци. Нямам впечатление доброволците да намаляват, или ако намаляват до толкова, защото все пак е работна седмица и голяма част от хората са на работа, няма как да зарежат работните си места, за да дойдат тук. Но в същото време пък и има хора, които работейки и изпълнявайки служебните си задължения са и тук и работят. Това е една група от втория по големина град в България, Пловдив. Групата е лидирана и водена, така да се каже, пък от кмета на един от култовите райони на Пловдив, източен район, господин Петър Петров. Знаете, не е нужно да обясняваме, особено пък на теб, Ася, какво е значението на източен район в Пловдив. Дошли сте тук с една група млади хора и вече трети или четвърти ден, аз не мога да ги изброя, ходите и помагате на хората да почистят домовете си. Да започнем от там. Кмете, защо решихте? Цял ден ви гледам хем на телефона, управлявате района, хем тук с кофите и с лопатите. След голямото природно бедствие, което сполетя България и в частност Варна и Добрич, при нас спонтанно възникна идеята да помогнем на тези хора в това трудно положение и заедно с господин Тотев решихме да изпратим един отряд от 20 души, които безвъзмездно ще работят 10 дни във Варна и да дадем помощ около 100 000 лева, за да може и ние така да станем малко съпричастни до тази човешка трагедия, която сполетя нашите съграждани. Какво видяхте всъщност тук и какви са ви впечатленията? Как успяват да се справят хората, разбира се, с помощта на доброволците? Това, което видяхме тук е страшна мъка и страшна трагедия. Вчера дори да ми прощава колегата Портник, вчера бяхме при него, дори самия той видяхме в очите му така и мъка и тъга и дори и виждаме как още са притеснени хората и стресирани. Тук всеки се бори да спаси това, което е останало, макар и малко, особено в този район. И е въпрос на личен избор и на самосъзнание всеки да дойде да помогне кой с каквото може. Ние с колегата решихме да дойдем и да помогнем с каквото можем. Той сам каза, господин Тотев ще намери възможност да гласуваме 100 000 лева за помощ на Варна. Отделно тези млади момчета, младежи и девойки, 20 души на брой, горе-долу 20 човека, помагаме с каквото можем. Чистим на хората, пренасяме по къщнина и така нататък. Това, което примерно не е обявено в ефир, но има доста къщи, които просто ще бъдат премахнати, които са в изключително лошо състояние. Там хората гледат да спасят каквото могат, да се изнася по къщнина и така нататък. Така че, общо взето, това е помощта, която се очаква от нас и която ние ще окажем на нашите приятели и братя от Варна. Господин Никодимо, мога ли да кажа още нещо? Докато ги има подобни млади хора в България, ще има. Вие също сте с лопатите, с кофите по цял ден. Как забелязвате, хората сами с помощта на хора като вас, успяват ли да изчистят домовете си? Аз, имайки опита от други наводнения в годините назад, които съм отразявал, тук ми се вижда, че така може би са втория случай след Бисер, в който никой не седи с кръстени крака и не чака отгоре да му падне помощта. Да, всички хора, които живеят в този район, правят всичко възможно да спасят това, което е останало, а пък разрушеното просто трябва да се премахне, за да може последствие да продължи живота. Никой, както казахте, вие не седи, ние помагаме на всички. По-късно ще отидем в една съседна къща, където първият етаж е изцяло отнесен и вече жената вчера каза, аз съм го отписал. Вас като жена какво ви направи най-силно впечатление в тези дни, в които сте тук? Обединението на хората. Колкото и да са били разединени като партии, като политика, в един момент хората се обединяват и човещината вече започва да говори. Това е най-важното. В най-странното нещо се получава, нали, на трите най-големи града в България, София, Пловдив и Варна, като че ли станаха едно цяло в тези дни. В тежки моменти се обединява и това беше същността на нашата идея, по този начин да покажем на всички, че в трудни моменти трябва да си помагаме взаимно,
защото без взаимопомощ никой не може да реши сам проблемите си. Виждате, тук нещата са почти трагични. От цялата страна идват помощи. Мен вчера ми направи впечатление, няколко жени донесоха дрехи, непрекъснато носят минерална вода. Щаба кризисния работи, така че смятам, че след един месец Варна вече ще има съвсем друго лице. Да ви попитам нещо друго. Има кампании, с които се набират средства. Вие сте обиколили много домове и сте видяли от тях какво липсва. Какъв е най-правилният начин тези средства след това да бъдат разпределени? Да се знае кой от какво има нужда и да му се купи и да му се даде, или нещо друго? Ще няма как да знае всеки един от какво има нужда. Тоест не може да се влезе във всеки дом и да кажат на този стол, на онзи къща. Така е най-добре, но това ще е един огромен по обем работа. Това е работа на районната администрация на община Варна. Те трябва да преценят най-добре. Идеята е да се намери златната среда. Няма как да се удовлетворят на 100% исканията на хората. Още повече, аз разбрах, че повечето нямат и застраховки. В България това е почти всички. Така че колкото всеки да помага колкото може, а пък вече тук е ролята на администрацията, която да намери най-доброто решение, т.е. най-целесъобразно да ги разходят средства. Разбира се, пак ви казвам, според мен няма как на 100% на всички да се удовлетворят исканията. Тук говорим да са най-малки щетите, най-минимални. Тук не говорим, когато момчетата сега казаха и помагаме, изнасяме по къщина, това не означава, че ще достроим къщите. Това означава просто малкото, което е останало да съхраня, защото ако си градил един живот 50 години и мине приливната вълна и ти вземе къщата, точно така се е случило. Тя ти взема живота. Но вчера си говорихме с господин Петров, хората продължават, ходят по улиците, работят, офиси, банки, заведения. Това си казвам, животът трябва да продължи. Тук е въпросът каквото можем да помогнем на хората да спасят малкото останало, защото живота продължава с или без нас.